lietuvis vyriausiai. Va čia esame humorotų visus, čia prie. Turiu pat vis lagą gavau džiobą. Излизаме от гората и майна хижата. И враг Ботев с облачета. И дел Вайса. Ботева в мъгла. Задния двор от хижата. Хайде да видим какво има тук. Тук са отлепила едната плоча. Еми не, ма от планинските спастели двата 2016 и най-съща плоча така. Явно тук ги е сварило нещо. Тук е за върха, ама ние вече няма да ходим. Не, ето една. Ето тук да разговарите малко. Айде, идеално. Ето за хижа Плевен как пренасят товарите.